и в уста. Ма пак това най-вероятно за осветление ще го правят. Сигурно. Баси разрухата. Тук като дете всичко светеше. Тук всичко беше в рози. Да, бе. И пейки с... Много пейки имаше. Е, това кръгово беше цялото в пейки. Ма то ми беше кеф да минавам от тук. Разбери. С колелата, баси кеф. Това е западния парк, бандата. Погледнете каква разруха. Спри малко. И какво става? Зад централния вход какво се вижда? Какво се вижда? Купчени бокуци. А там имаше виенско колело. Не, то имаше... по-навътре. Е, да, да, от централния вход. Да, да, ма не, по тази алея. Е, там някъде се падаше... Имаше една отбивка, ресторанта Природа ли беше? Не, не, той май се казваше Запад... А, или не, Природа се казва. Природа, извинай. Да, да, да. Баси майката. Баси. Западния парк на София. Е, тук е някакъв човечец тич и ние двамата с батката ходиме. Е, за разлика по него походиме. Да, ама ски и батка. Помниш ли какво беше? Помня, аз... Баси майка. Не съм минал. Направо ми се ръве. Та пейка, беседката... Е, я палиха, гореха я... Ти знаеш, знаеш колко с колелетата сме идвали е тук. Да бе, да бе, да. Баси знам, бе. Майката. Знам бе, аз... Ама е тази пейка я нямаш, като преди 40 години я нямаш тази пейка под дървото. Е дърво не са нито чупили, нито да. Успяли да го изкъртат. А-а. Като не забравяй, че накрая на западния парк почват тея факултето. Да, филипинците и филипинците идват. Абе, те са брачели, бе, те идват, помагат си. Гле как е обрасло. Ма не. И тогава имаше така растителност между дърветата. Е. Обаче, а иначе гледай сега, има детски такова, виж ли там парзалки. Накрая има едно като поляна. То е така врезано в това. Аз тук тичах сутрин без Зарко, го карах. А. 6 часа сутрин и Анцук и такова. Баси майка, погледни. От това да говориш. Баси майката. Не е истина. Не това да помниш, отгоре беше да само дървено. Да, въпреки, че е пак правено. Направили са му тавана, да. Всичко е направено. Ама погледни. Ами тя дори май мисля, че да, е много лево. Да, климнало е наляво, да. Намига ми. Ето бах, виж. Погледни. Къде коли тук? Гледай, какво става? Гледай, къде коли тук? Погледни. Е, не, това е сота джи някакви. Не са. А, сот, да. Сот. Най-вероятно плащат нещо да се пази, да не секат мангалите, сигурно. Или кой знае какво. Еми, сигурно. То няма какво да се открадне тук от парка. Вече или детските тако. Идват от там с каруци, секат дървета и бегат обратно. Баси. Те имаше няколко сигнала и в Ютуб. Имаше. Ски, какво става? Баси, къса ми се сърцето. А тук обикаляше конна милиция. Конна полиция, да. С огромни коне, помниш ли? Конете вратка по 2 метра коне. Баси, майка, аз не съм виждал такива коне. Такива. Аз съм коне. Да, много истински коне бе. По периода на Жорко, е тогава. И аз се прибирам по централната алея. Де? С окото пищо. Те беше тогава. Да. Ето те и Макаров, това имаш. После Макаров, после се зна. Аз първо проходих с тете. После ги смених с Макаров. После аз успях да го смена с АПМВР. 765 тия да. По лиценз нещо беха. Е, мисля, че чешки беше лицензи. Не, лиценз. Бали. Абе. Гледай какво ста. Тук е ново. Това е ново кърпене. Ще асфалтират ли? Какво ще правят? Ориентация, аз по пътеките се правях. Ама виж, иначе има детски кът, това па е хубаво. Как не са го отнесли мангалите? А, костенурката. Та костенурка я помна. По-надолу имаше друга костенурка, между другото. Да. От тук почваш поляната, гледам оборудвания, а беше гола. И събота и неделя. Една мацка се пече там, легнало и се пече. Много се обвиняваме,